Постоянно пускахме обяви, търсихме и така стигнахме до решението, че трябва да назначим хора от трети страни и така го направихме преди година и половина. От миналата година работят вече 8 души, очакваме още една служителка да се присъедини. Де-факто 9 човека ще имаме до края на месеца. Липсата на работна ръка отдавна задъхва нашата икономика, не й позволява да се разрасне или е повод интересите за нови бизнес начинания да увехнат без време. Темата с необходимостта и недостига на работна сила измести проблемите, свързани с COVID, като основен проблем за бизнеса. Сериозен недостиг на кадри. Съизмерим ли е с безработицата или... И това, което е регистрирано като безработица е някъде около 160 хиляди човека. Но по данни на Агенцията по заетостта за следващ период от 3 до 5 години нуждите на работодателите надвишават 260 хиляди човека. Така че вносът на работници от трети страни започва да се разраства. За миналата година от Агенцията по заетостта най-много са издавали разрешения за работа на работници от Турция, Узбекистан, Киргизстан, Непал и Индия. Различен е персонала, технически персонал, строителство, инженерни, селско стопанство, преработваща промишленост. В абсолютно всички сфери се оказва, че работодателите имат потребност. Или все сфери, за които ние изнасяме работна ръка на Запад, се налага да внасяме от изток. То така стана, че нашите сезонни работници в селското стопанство отиват да работят до Гърция или в други съседни държави, а пък ние трябва да търсиме от трети държави, извън Европейския съюз работници. Ако забелязвате, в световен план има едно движение на работната сила от изток на запад. И говорим за Азия към източна Европа и западна, от източна Европа към западна. Дори западна Европа също отива към американския континент. Резерва от работна сила в страната е въпрос, който е много важен за нас. Това дали в чужбина има трайно установени българи и колко са те, колко е резерва на работна сила тук на територията на страната е нещо, по което по установяването активно работим. Всеки един работодател първо прави опит да наеме българи. Или, ако не може да наеме, да се опита част от персонала си да го преквалифицира. Или, ако не може да го преквалифицира, не може да наеме работна ръка, да автоматизира. Но автоматизирането не винаги е възможно, пък и е твърде голяма инвестиция. Така че вносът на работници си остава единствена опция за много – да се попълни дефицита, а не да измести българите. В Германия, един много добър пример, повечето мръсни професии, като шлосер, фитър, заварчик, те се изпълняват от поляци, украинци, българи, румънци, дори индийци. Затова е съвсем нормално и ние да използваме такива работници от чужбина за тези позиции тук, когато нямаме българи. Всъщност всеки работодател първо трябва да докаже, че е положил усилия да наеме работна ръка от нашия пазар на труда, което няма как да се скрие, впрочем, тъй като разрешенията за работа се издават от самата агенция по заетостта. По този път минава и един от пловдивските частни превозвачи, които очакват шофьори от Индия. Значи ние правим всичко възможно да търсим на първо място български работници, но когато имаме нужда от още работници, прибягваме и към тези варианти. Нямате откъде да намерите. Защо? Няма защо, тъй като вече професионалните училища не подготвят водачи с категория С, а първо те трябва да имат категория С, трябва да имат стаж и след това да преминат към обучението на категория Д, която е необходима за автобусните шофьори. Решението да наеме шофьори от Индия за превозвача е наистина крайно и пълно с неизвестни. При това те не са по-евтиния вариант. Законодателството ги задължава да дават нормалните за българите заплати.
Дори те излизат малко по-скъпи, като имаме предвид, че се плаща за цялата процедура разрешителни визи, които обикновено работодателя плаща, самолетни билети от двете посоки. Понякога те се разделят, нали, тези разходи между работника или агенцията там и тук работодателя, но има и допълнителни разходи. Обикновено от работодателя се очаква да им осигури жилище, но по отношение на мотивацията няма никакъв проблем. Дори и българските работници, които в момента в някои компании те ни звънат, не работодателя, да ни каже какво става с работниците, кога ще дойдат, защото ние сме си планирали отпуски, но не можем да оставим съвестни работници с това. Не могат да остават предприятието, като няма кой да поеме. Това са хора, които те не са емигранти, които бягат и търсят просто по-лесен и по-хубав живот. Това са хора обикновено семейни, които идват тук за да работят. Те са готови да работят по 10 часа на ден, по 6 дена в седмицата. Те са много мотивирани, те искат да работят, знаят, че те хранят своите семейства там в техните държави. И това се отразява, между друго, добре и на българските работници, тъй като се създава една естествена конкуренция, а конкуренцията винаги води към подобрение и развитие. Като изисквания имат минимални изисквания спрямо нашите стандартни, това, което сме свикнали да очакваме от българските служители. И са им по-минимални изискванията. Като служители мога да нарека мечтаните служители, защото отсъствията са им минимизирани. Ами ние в допира с тези другите работници от другия свят виждаме колко нашите работници са немотивирани и не искат да работят. Как могат да работят, като отидат в чужбина? Как могат да работят? Значи могат. Но тук не са толкова мотивирани да работят. При всичките си плюсове и минуси, вносът на работници изглежда единствена перспектива за все повече работодатели, така че пречките пред тях затормозяват икономиката на страната и е немислимо вече толкова време да не могат да бъдат преодолени. Самото законодателство при нас е старо, тъй като неговата идея през 2000 година е била да направи процеса по-труден. Но сега вече бизнеса няма кадри. След това вече почва цялата процедура. Трябва да се набере един голям набор документи, които се внасят тук в дирекция миграция. Тя пък контактува служебно с Агенция по заетостта, с НАП, с ДАНС и това законовите срокове за цялата процедура, докато дойде работника тук, е 2 месеца и половина. Това са законовите срокове, ако ги сметнем. Но това никога не се случва. Това се случва в рамките на, речем, 5-6 месеца. Административно отнема доста време. Отделно самите институции не си спазват сроковете, предполагам, нямат и те персонал, но в действителност държавата трябва да измисли и да направи нещо по въпроса, защото компаниите, за да оцеляват, те правят дългосрочни планирания. И когато си планират нещо, те очакват тези работници да дойдат в това време, за да могат да поемат натоварването. Ние даже в настоящия момент изпращаме до министъра на външните работи и премиер такова писмо, в което описваме конкретен казус с забавени интервюта, канцелирани интервюта за работа и очакваме от държавата, ако не може към настоящия момент да предприеме някаква сериозна законодателна промяна, поне в рамките на съществуващите процедури,